Proszę Aleksandro do wypowiada. Proszę Aleksandro. Скорост. Остават единствено безбройните хубави мигове, преживявани и приятелите за цял живот. До един месец май започват абитуриентските балове, а преди тях е изпращането на 12-класците от родното им училище. Прощаването за мнозина е трогателно, но изключително и тъжно, оставяйки по-малките си съученици да вървят по техните стъпки. Вие зрелостите поемате по нов дълъг път, стъпвайки един непознат свят. Знак на почет и уважение към патрона на училището, професор доктор Асен Златаров. Кандидат зрелост от 12 А и 12 Б клас ще поднесат венец пред паметника му. Yeah.
е нашата класна! Която не можете да влезете дори на сън.
можете да се стремите към тях, но не се мъчете да ги направите като себе си, защото живота не се връща назад, нито на добър час, скъпи абитуриенти. Училището на живота, в което няма почивни дни. Бъдете смели, умни, щастливи, отговорни и добри хора. Успешно пътуване към себе си и към света, скъпи наши випускници. На добър час! Педагогическата колегия реши да награди следните ученици. Айлин Недретова, 12-я. Защото винаги се отзовава, защото винаги е на линия, както се казва, и винаги е готов да помогне. Педагогическата колегия реши да награди Абкула Бейхан Абкула, 12-я клас. Това спортисно. Спортисно. Награда за високи постижения извън класна, извън училищна дейност получава и Станимир Николай Станев. Но той ще си получи по-късно, защото сега е вече с по-важни дела. За отлични спортни постижения педагогическата колегия награждава Виктория Калинова Наскова, 10-я клас. Думата на вашите гости. Госпожа Маринова. Добър ден на всички! Добре дошли на всички гости, родители, уважаеми колеги, уважаеми гости, скъпи наши абитуриенти! Честит празник днес! Всички ние празнуваме, независимо от това къде сме, дали с душата си тук или изцяло физически сме с вас, но ние празнуваме. Празнуват вашите родители, а най-щастливи сте вие, мили абитуриенти. Няма да говорим много. Много години съм ви казвала и съм ви си говорили и съм се получавала. А днеска дойдох заради вас, мили мои 12-ти клас. Дойдох, защото искам да ви видя заедно. Дойдох, защото искам да ви предложа и да ви поздравя по случай финализирането на вашето образование. Пожелавам ви само здраве. Пожелавам ви много успех. Пожелавам ви отговорност пред вас, пред родителите ви, пред учителите на предстоящите матури и държавни изпити за придобиване на квалификация. Много съм горда и се радвам с вашите успехи, но искам да продължите и нататък и нагоре да ви виждам с успехи и в живота. Не винаги животът под нас е това, което мечтаем и което искаме, но бъдете силни да преодолявате тези препятствия, които така или иначе съдбата ни ги е подготвила. Само напред, само нагоре, с много здраве и късмет. Честит празник! И от тук нататък само успехи!
не забравяйте за нашето училище. Както аз се върнах, за да ви видя, връщайте се, когато ви е удобно, когато ви стане мъчно, когато имате нужда да ви подкрепят душевно, морално, бившите ви учители, не го забравяйте, защото нашата професионална гимназия е уникална, а вие сте тези, които правите училището уникално, защото вие сте уникални. Честит празник, мили родители! Бъдете горди с децата си! Аз съм убедена, че сте най-щастливи днеска вие и съответно на техния бал. Подкрепяйте ги, защото децата са стойностни. Щом стигнаха до 12-ти клас, те заслужават това. Честит празник на всички! Благодарим ви за вашата всеотдайност, за вашето търпение и усилие да направите добри хора.
Пожелавам ви здраве и високи успехи в оборонната ви професия от абитуриентите. Стара традиция. Всеки випуск поставя спомен, залят към идните поклонения. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Siyah kal arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var, söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var, haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sahtete karışırız, kalitedeyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, eziliz çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var, söyle söyle. Hayat bizde.
kardeşim. Dur dur bir uşaklara ne hayır. Kamera doldu sana. Gel. Tamam beni istedim. Kızım otekeymişim şu an ama. Kamera tuttu. İzlet otur anne. Hani ağzını sabit. Ya. Bay. Balına bunda olsaydı yolu koyacak. Bir şey, küçük hiç kadar ne yanında. Cansın, ben cansın. Cemile, bak şimdi. Nesli, Nesli. Yayın sınavı şu an bitirdi, sağ ol. Kuşağın sağlığına içelim. Hadi ya. Gelin mami. Hadi görüşmeye sevdiğin hadi baba. Mama, hadi sen. Hadi bakalım. Olmadı, hadi devam et. Hadi. Hadi. Kamera Bizim köye hiç yok geldi. Ağlası olsun be. Kaşı tabi diyeyim lan ee. Aa, geldi var. Aa şey ben yok, aa dur. Ben yoktum orada. Ben Çıpka'daydım o zaman. Verin azıcık tuzu bayağı, bu komplüler bana sevgi, tuzuz. Sevgilim var. Ama ben yoktum orada. Tuz mu yaptın? Sen yok mu? Yoktum değil. Biz gittik banyaya da yok. Baksın. Абитуриенск е дълда и спрашване. Якна къде, якна, дука е клетрима ли? Е, якна къде, бе, клетен срам. Сенден е дълда, ари че си та. Дилек тутсан, у! Аба, дилек, гюне су гиби гитти бу, шо ани ши кеду. Оно не балла, еле. Е, бол гидер. Олду му? Acık Dadu canım sen de sen oldu ki eskoru bırak ya oldu mu? Acık ben de attırayım kızıma. Sen de attır hadi. Hı-hı.
Şuracık burayı da andacık verelim kızıma. Sen de ister şu ağzını ver. Hadi bravo yapın. Anlamıyorum. Hadi kes şimdi ya. Kes şimdi. Sağ ol. Sağ ol. Ama olsun. Hadi.